Коте, имаме си ние, прясно мляко сутрин пие, мляска в купата се зиче, пухкавото ни маниче. Щом напълни се тумбака, знае, сладък сън го чака. Предоволно се протяга, на диванчето си ляга. Спи спокойно и сънува, сиви мишки как ловува. А когато се събуди, няма що да му се чуди. С нови сили то си знае, време е да си играе. Ех, че сладко си живее, хапва, спинка и щурее.